На днешния ден на родилната помощ кметът на община Гоце Делчев Владимир Москов, заместник кметът Богдан Боцев и представители на общинската администрация посетиха акушеро-гинекологичното отделение на многопрофилна болница за активно лечение Иван Скендеров в Гоце Делчев. Те поздравиха всички лекари и акушерки в отделението и отправиха към тях пожелания за здраве, всеотдайност в професията и още много родени здрави бебета. Ръководството на общината по традиция връчи на завеждащия доктор, т.е. парична сума, която да бъде използвана за нуждите на родилното отделение. Успяхме заедно по време на коледния бал да събудиме добротата у хората, да събереме средства за това легло, родилно легло, което е много добро, което ще е много добро при раждането на майките, ще бъдат така, ще им бъде по-комфортно в този тежък момент. Днес лекарите и акушерките в гинекологичното отделение в болницата посрещнаха празника с много добри резултати. Болницата е на второ място в областта по раждания, а град Гоце Делчев за първи път от 15 години насам отчита положителен прираст на населението.